Преминах през една наистина много трудна и болезнена раздяла в живота си. Развод, при който беше постигнато окончателно споразумение за имуществото. Напуснах страната поради съображения за сигурност. И след като напуснах страната, на 9 април, сметката ми в Commonwealth Bank беше замразена и средствата ми вече не бяха достъпни чрез онлайн банкиране. А след това, на 30 юни, и сметките ми в Westpac и National Australia Bank, NAB, също бяха замразени и достъпът до тях беше ограничен. Правителството на Нов Южен Уелс няма абсолютно никакви основания да направи това, но те го направиха. И ако не беше фактът, че Бог ми помага да се справя с тази ситуация, щях да съм в голяма беда. Насърчавам ви всички да имате студен портфейл, в който да можете да прехвърляте и натрупвате биткоин, за да запазите своя суверенитет. Защото в моята ситуация не съм направил нищо лошо. И аз бях намесен зад кулисите, побеждавайки свободната ми воля и опитвайки се да ме контролират. Добре, и една от причините, поради които успях да се ориентирам в това, беше връзката ми с Бог. Но също така, защото имах този биткоин, добре, като офлайн хранилище. Добре, приеми това като предупреждение. Те ще те контролират. В момента, в който се опиташ да заявиш своя суверенитет, който е дадено от Бог право.